Така, с Борис Петров започнахме темата в началото на емисията за Гърция и за руската рубла. Сега започваме с Гърция. Обещах на зрителите ето тази графика на Марта, на коя камера, на моята ли, депозитите. Ето ги депозитите, как падат от кога? От 2010-та. От началото на 2010-та до върха на кризата. Точно. Не показвайте. Това е съвсем друго. Това са руските валутни резерви. Това е една друга графика, която я нямаме. Това започва от 2009-та. Това са депозитите. Защото ще говорим дали има опасност от банкрън, т.е. от това хората да си изтеглят депозитите в Гърция. И виждате, че от 2009-та до... До споразумението през 2012-та година за преструктуриране на гръцкия дълг и получената подкрепа за банковата система и за държавата като цяло, имаме един спад на депозитите в банковата система от 240 милиарда до около 150 милиарда, т.е. изтеглени около 90 милиарда и по-късно в резултат на възвръщане на доверието се възстановиха едва 20 милиарда от тези 90. Тоест, никак не е случайно това, че Алексис Ципрас днес и късно с нощи повтори 100 пъти. Ние не искаме да излезем от еврозоната, защото дори да излезе от еврозоната Гърция, ясно е какво ще стане с банките, ако хората отново отидат и си изтеглят влоговете, депозитите. Гърция не би могла да си позволи излизане от еврозоната, защото банките ще загубят подкрепата, ликвидната подкрепа на Европейската централна банка, която и в момента възлиза на около 40 милиарда евро. Това ще означава, че банките веднага ще трябва да издължат тези ресурси. Допълнително ще бъдат подложени на натиск от депозантите и всъщност Гърция ще се развие една грандиозна банкова и валутна криза, защото излизайки от еврозоната, те трябва да въведат някаква парична единица, в която никой няма да има доверие, всеки ще бяга от нея, всеки ще търси евро, еврото ще е много дефицитно и страната ще влезе в една грандиозна хиперинфлация. Както някой написа тези дни в Твитър, от цялата работа бихме могли да спечелим. За българите става въпрос, но можем да спечелим, защото гръцкото море ще стане безкрайно евтино. Но това е в кръга на шеговитите спекулации. Сега, обаче, ако се върнем на това, което иска всъщност Ципрас и което може би иска всеки един грък, разбира се, страната да остане в еврозоната, но да не обслужва своя дълг. Всъщност един дълг, който е непосилен. Наистина, задлъжнялостта на Гърция е изключително висока по всички стандарти и трудно се обслужва. Има с една економика, която продава само не расте. Хотелски стаи през 3 месеца, 4 В интерес на истината има доста положителни знаци за стабилизиране на гръцката економика в последната година. И тези положителни знаци сочат, че всички реформи, които бяха предприети, започват да се изплащат. Тъй като държавата излезе, страната излезе на първичен дефицит и на излишък. Точно така. Точно така. Страната е на първичен излишък. Той е стабилен в рамките на годината. Не е просто 1-2 месеца поред. Той е стабилен. Въпросът е, че дългът е твърде висок. Предимството е, че този дълг е към официални кредитори. Това са основно страните от еврозоната, Международния валутен фонд и Европейския механизъм за стабилност, който е много дългосрочен. Този дълг всъщност възлиза над така крайния матуритет е над 30 години всъщност на някои от плащанията. И всъщност по него. Какво? Ципрас прави една много така един интересна... Един рисков пазарлък, точно така, бих казал, който всъщност е много близък до психологията на средния грък, но много далечен до психологията на западноевропейските политици. Да не говорим за Меркел. Точно така. И Шойбле. Аз не съм сигурен, че те биха отстъпили, имайки предвид позицията, в която се намира Гърция. Тоест, те нямат в едни преговори, те нямат лостове, с които да влияят в тези преговори. Или казано много просто. Гърците искат да отпишат този дълг. Няма да платим, няма да платим, както онази пиеса на италианския автор. Германците обаче не са съгласни с една такава подстрижка на дълга, защото им дишат антиевропейските сили в гърба. Има голям морален риск в тази позиция с оглед това, че има и други европейски държави, които са доста задлъжнели. На този фон те също евентуално биха могли политически популистските партии да търсят
едно такова решение. Нали? Бихме могли да говорим за Италия, за Белгия. А и всичко това, което става, за да завършим с големия проблем за еврозоната, се случва няколко дни. Изборите в Гърция ще бъдат на 25-ти този месец, а Марио Драги на 22-ти трябва да обяви дали ще има ново количествено улеснение, дали ще има подбор при изкупуването от Европейската централна банка на някои определени държавни ценни книжа. И се поражда точно този голям проблем. Добре, вашата прогноза е, че Гърция остава в еврозоната. Сега, стигнахме до втората тема и онази графика, която видяхте за секунда в началото. Още веднъж за рублата ще говорим. Започнаха колегите да говорят за това, което става всъщност в Русия. Дайте да я видим тази графика. Тя е за руските валутни резерви. И ето я, виждаме, че има драматично спадане от коя година е тук? Всъщност от полугодието, от края на месец юни, имаме спад на валутните резерви с почти 20% за 6 месеца, което на годишна база отива към 40%. Така че ако тази тенденция се екстраполира във времето, Русия в много скоро време ще остане на санитарния минимум на валутните си резерви. Тук трябва да имам предвид, че тези валутни резерви включват и доста неликвидни позиции, каквато е и златото, между другото, което възлиза на около 46 милиарда. Появиха се спекулации, че всъщност бавно и полека Русия увеличава златните си запаси. Обаче май нещата са само на пръв поглед. Така. Както се вижда не в последните месеци, нали? А по-скоро преди това, нали? Преди целия политически конфликт с Украина. Какво става всъщност? Бившият министър на финансите, аз вчера цитирах, може би някои от зрителите си спомнят, бившият финансов министър на Русия, Алексей Кудрин, който даде едно изключително интересно интервю в края, телевизионно интервю в края на годината. Той каза, не трябва да се лъжим. Само 25% от спада на рублата спрямо еврото и долара се дължи на петрола. Всичко останало са фундаментални причини. Разбира се, Русия е държава с огромни структурни проблеми. Вие знаете, че в Русия цените на енергията са изключително ниски. Те се субсидират всъщност от потребителите, за които изнася Русия. Това създава огромни дисбаланси и в рамките на страната. И евентуално опити в момента за повишаване на тези вътрешни цени и в момента тече един процес на увеличаване на акцизите на горивата и на енергийните източници в Русия. Съответно, удря и потребителите. Отделно по линията удра, който те понасят по линията на валутния курс. Нещо повече. Днес дори излезе някаква новина, че Медведев е направил среща с здравния министър, защото в Русия има явно остър дефицит от лекарства. Знаете, че лекарствата в Русия са основно вносни. И това е всъщност последствие от валутната криза, която се развива в страната. Ако бъде, трябва да бъдат обобщени сценариите, по които може да се развива руската икономика. Единият от възможните начини на развитието на икономиката е така наречения либерализационен, т.е. да се създадат условия на доверие и страната да се развива, а другият е мобилизационен, т.е. държавата да влезе в ролята си, пък да замества смартфоните и това, което се внася отвън. Това ли е всъщност голямото предизвикателство пред Русия? И Кремъл, и Путин да избере между двата варианта на развитие на страната? Това е едно от предизвикателствата. Аз смятам, че те в момента нямат избор, по-скоро отиват към административния начин за управление на икономиката. Наръчен режим. Което е така отлагане на неизбежното. А то е, че след това ще дойде либерализационният етап. Защото не може да се замести пазара. Вчера в това студио вице-премиер, заместник министър-председателят Ивайло Калфин, за да завършим с еврозоната, каза нещо много важно, че програмата на правителството, която може би ще бъде приета на заседанието утре, той ще предложи, Калфин ще предложи, ако в тази програма евентуално не е включен въпроса за приемането на България в ERM2, това е предверието на еврото, това да бъде направено. Колко важно е това решение, което трябва да бъде взето от България? Изключително важно решение, защото това решение наистина трябва да се вземе на политическо ниво, както и решението за участие на България в Банковия съюз. Впрочем, и двете решения всъщност трябва да бъдат взети ръка за ръка, защото влизането в еврозоната всъщност означава и влизане в Банковия съюз, а Европейския валутен механизъм
всъщност е предверието на еврозоната. България технически изпълнява всички критерии с изключение на бюджетния дефицит през тази година. Но той беше еднократно заради КТБ. Заради корпоративна банка. Така че ние имаме добри шансове при едно наистина убедително политическо решение, подкрепено с едно солидно мнозинство в парламента и с готовност за приемане на съответното законодателство, да поискаме решение от съвета на финансовите министри. Което пак е политическо, защото те ще докладват на Европейския съвет, който трябва да вземе решение. Точно така. И Европейската централна банка, и Българска народна банка наистина имат своята част, която трябва да отстъпки, която трябва да извършват, разбира се, но в основата си това е едно политическо решение с изключителна важност за България, доколкото членството в Паричния съюз наистина заздравява политическата връзка на България с ядрото на Европа. Това, което направи Литва, която от 1 януари... Да, цяла Прибалтика вече практически въведе еврото. И не се забелязват никакви отрицателни явления, дори напротив. Точно така. Това е техният отговор всъщност на натиска, който има политически от Русия за дезинтеграция в този регион. И това е най-добрият щит, всъщност. Еврото. Добре, много ви благодаря. Борис Петров, финансист, за еврозоната, за рублата и за очакваното решение на българското правителство да включи в програмата си целта ERM2, която ще бъде в крайна сметка една политическа цел и от България, и от Европейския съюз.